Нали знаеш, че имам подарък за пацата, ма? Знам. Кажи към, не ма прикъсвай, ще изплющя. Кажи към, кой е подаръка? Модерна ми била прическата, аз и аз като теб. Затова си я направих така, знам, че ти ще си ми гост днес. Има подарък за теб, наистина един. Той е малко, решихме да го направим при нас, защото е свързан с стилистиката на нашето предаване. Да. Иначе е подарък свързан с Big Brother, но всъщност първо трябва да те попитам, знаеш ли, че имаш брат-близнак? Не. Не си чувал никога? Не са ти казвали нищо подобно? Не. Искаш ли да се запознаеш с него? Добре. Всъщност сега ще ти го представя. Или по-добре ще оставя той самия да ти се представи. Добре дошъл. Често, в момента си ти имаш поща. И си тук по наша покана, за да те запознаем с твоя брат близнак. Често казвам, ти много ме кефиш, защото ти имаш визия по принцип. Аз съм те гледал и така, за една дама ще кажа как се целува ръка. Не знам, защото той е прието с... Малко гаяха, но... Да, аз казвам Кичук Панайотов и често казвам, моята най-голяма така грешка е, че съм роден в Гълъбово, така в малък провинциален град. Да. Ма често ти ма кефи, защото имаш визия. Аз съм те наблюдавал. Така, имаш визия. И плюс това, тук си така фешън прическа, имаш отпред, късно, отзад, модерно. Гледаш събано. Да, благодаря ти. Как още питаш? И ти ма кефиш всъщност. Ами, тук си, за да направим нещо, което е свързано с предаването ни, да те запознаем. По-скоро ти знаеш, че имаш брат-близнак, но той самия не знае, така че искам да ви запознаем двамата. Това е Панайот, да, който не те познава. Въпроса. Да, заповядай, може да седнеш до него. Здрасти. Здрасти, приятно ми е много. Ко става? Супер. Честно, аз отдавна искам да се запознавам с тебе, защото те търся от 50-60 години. Да, значи честно, но аз много се радвам да ги видя. Сигурен съм, че е така. Обаче, така, не съм сигурен дали това е моя брат близнак. Искам да му задам 5-6 въпроса, да се уверя. Искам да питам, Пацо, кой е първият български президент? Демократичен или не? Демократичен, кажа. Желев, Желев. Той не знае кой е първият български президент. Що да не знае? Да, Желев, Желев може да е български президент, но може да не е първият български президент. Ти знаеш кой е първият български президент? Разбира се, че първият български президент демократично избран е Желев. Че не ме така, аз съм го питал кой е демократичният. Аз само питах кой е първият български президент. Желев, Желев. Добре, кой е първият президент на Казахстан? Да ми кажеш. Его, той не знае, разбираш, кой е първият президент на Казахстан, седнал тук да макани мен в тези неща. Добре, да кажи ни, понякога не знаем кой е първият президент. Вижте, аз това ще отговарям, аз да не съм дошъл тук, аз да отговарям. Аз искам да го питам, ай кажи кой е президент на Казахстан. Забравя го, знаем го. Колко забравя, аз не те разбирам, седнал тук при Гала, ще кажеш майка си, баща си, тук не знам кой ме кажеш мене. Аз ще знам, ще отпирам още някои въпроса. Его, какво ти е мнението за международното положение? Международното положение е добро. Ти ще ме... Приличате си. Ма не може да си прилича, ама то не означава, че като си прилича един човек, той е брат близнак с другия. Въобще смешно. Кажи един български филм. Козият рок. Кой? Козият рок. Какъв той филм, Козият рок? Какъв той? Кажи кой участва в Козият рок? Козият рок? Ей, кто не знае кой участва в Козият рок? Седнал тук
приятел, нищо. Ти знаеш ли ги всичките те неща, като го питаш сега? Бъдеш? Ти знаеш ли ги всичките те неща? Виж кога, аз мога ги знам, мога да не знам. Аз ти отговарям аз сега. Ти знаеш ли, аз те питам като толкова отворена волища. Ай, кажи, какво е международното положение? Еми аз съм съгласна с него. Добро е в момента, виж, кротнал се малко. Аз не мога да видя твои предания. Той нищо не отговаря, те вас съгласна с него. Е, какви неща, момчето, аз всичко знае. Аз ти знам, ти аудитория имаш на това предание, нямаш го. Не, ето виждаш хората как ми се радва. Добре, не дай това. Значи тя събрала тук само родини и братовчи, разбираш ли? Тук и близки и има аудитория това предание. Аз не разбирам. Е, това е Леляче, покажи камерата. Е, къде Леляче, на майка ти, брати, е и всички тук. И един последен въпрос ще задам аз на тебе. Какво... Че, аз не мога чета много. Какво е отношението ти към зачестилите на последните интервенции на голкипърите в пеналтиерите? Значи, повтарям, че втория въпрос ще отвиждам, че мъглеш, ма не разбираш. Какво е отношението ти към зачестилите на последните интервенции на голкипърите към пеналтиерите? Е, това е жесток въпрос и ако тук не му отговориш, направо ще седнеш и аз ще тръгна, често казвам. Вратарите, като преди да ме бият дъспа... Ма какви вратари? Аз за кого питам? Той за кого ме отговаря? Аз го питам за... Голкипър е вратар на английски. Кой е? Голкипър. Аз те питам дали голкипър е вратар на английски. Аз те питам само за интервенциите на голкипър. Виждаш ли, че знае на английски как е вратар? Аз мога да... Ти що го защитаваш? Пътни за ли си опора? Пътни за ли си опора, като аз? Това не е дамско упражнение, лицева опора имаш, я пъдни ти за лицева опора. Аз правя, защото ги правя тия с лицева опора. Защото ти ще продължаваш да ти имаш тази камера. Питам, ти ще продължаваш да ти имаш тази камера. Аз ще кажа. Аз съм сигурна. Не ме приказвай, защото много лесно тук слеша се облечена и вече имам води предание. Ай пъдни за лицева опора. Не ме карай да падна, наистина, че се окажа, че съм ти сестра, което ще стане странно. Според мен това не е често... Говори Биг Полсман. Кючук Панайотов, имаш 10 секунди да напуснеш студиото. Искам да питам сега, чият се от вашето горе, къде се намираш и да дойде от руша зъбите. Не, кажи, къде си точно да дойде, че струши главата? Кючук, имаш 5 секунди да напуснеш студиото. Виж сега, не си ти човек, речи, кажеш да ме... Кога правим, виж? Добре, покажи сега толкова отворя, отде се обадиш? Напусни! Аз ще изкарам градсляна, ще го запуча, тук ще го изкарам и ще направя на нищо, ще направя. Къде се намираш ти точно? Чакай сега, виж сега. В края на краищата имаме някакво предаване, което трябва да върви. Не може цял ден да правим лицеви опори и да задаваме въпроси, кой е президента на Казахстан. Ма, кой ти казва, че не мога да задавам това въпрос? Ами, аз ти казвам, защото съм водещата. Кой ме интересува, развиш, дали има предаване или няма предаване? Аз съм водещата и ти казвам. И в крайна сметка, понеже съм по-добра от Биг Полсман, няма ти кажа да излезеш, седни в публиката, стой там някъде и мълчи, защото искам да продължа с госта си. Извинявай, те питам, че мъж ли си, жена ли си, че не мога да познава това? Защото често, аз... Защото аз, нали, аз съм и гледал предаването, обаче не мога разбира, защото то не се интересува да мъж ли си, жена ли си. Може да сте брати, но съм сигурна, че той е по-мъж от теб, затова оставам той да провери. Той ще оставя той да провери. Нека да провери, обаче той ще се обърка, аз го познавам, защото той един път се обърка, ще се обърка и ще изложи в пара с гълъбо. Аз сега, ще се изложи в гълъбо. Виж сега, паци, ти седни там, аз ще се оправя с него. Малко е труден, ама аз ти предлагам да седнеш и тук някъде, където си избереш. Ма я да видя къде ще си избереш. Не си ти човека, къде ще ми кажеш къде седнеш. Стани, седни са. Има други места там. Ти пък, кой седна от тук до мен, ще кажеш, че я се размърдам. Виж какво хубаво момиче, защо така се държиш? Това е чист мъж, ето къде. Не са, обаче това е чист мъж за мен. Ама аз седех до мен. Ти къде си сега, въобще не ме интересува. Е, има тук място, едни тук до... Ето това ми ще седна. Ми ще седна. Виж сега, тихо. Спри, че ти си въпросите, после, ако имам време, ще дам пак думата. Искам сега да продължа с предаването. А, така. Ей, му прави от време на време. Ох, отдъхни.